Всеки от нас изпитва негативни емоции, гняв, тъга, страх. Но какво ще стане, ако можем да ги превърнем в източник на сила и вътрешен мир? Вярвам, че всеки може да се научи да преобразува отрицателните чувства в положителна енергия с прости, но мощни техники. Първата стъпка е осъзнатостта. Когато се почувстваш потиснат или разстроен, спри за момент и просто наблюдавай какво се случва вътре в теб. Не се бори с чувството, не го отричай, просто го приеми. Понякога самото осъзнаване вече е първата крачка към трансформацията. Следващият метод е дълбокото дишане. Вдишай бавно през носа и издишай през устата. Всяко вдишване пълни тялото ти с нова енергия, а всяко издишване освобождава напрежението и негативността. Това е бърз начин да успокоиш ума и да изчистиш отрицателните емоции. Друга практика е благодарността. Дори в най-трудните моменти, винаги има нещо, за което можем да бъдем благодарни, дори малките неща. Когато пренасочим вниманието си към това, което имаме, а не към това, което ни липсва, вибрацията ни се повишава мигновено. И накрая движение. Понякога отрицателните емоции се задържат в тялото ни. Леки упражнения като разходка, йога или дори просто разтягане могат да освободят напрежението и да върнат енергията ти в баланс. Помни, всяка негативна емоция носи в себе си семето на положителна трансформация. С малки, осъзнати стъпки можем да я преобразуваме и да създадем светлина там, където е имало сянка.